Халките имаше леки затруднения Симона Пейчева с този уред. Последния месец, може би, на контролните състезания допускаше грешки. Дано сега да е по-добре. Във Варна преди седмица игра бухалките блестящо. И дори да направи грешки, те няма да са фатални за крайния изход на състезанието. И от сега мога да обявя, че Симона ще бъде победителката в 14-то издание на турнира за приз Маргарита Рангелова и Купа Левски. Симона ще получи пластика на професор Емил Попов. Нейната треньорка Мариета Дукова, която я изведе от най-ранна възраст до световния елит, ще получи икона. За победителката при девойките, организаторите Филипа Сидорова, организаторите са определили телефон подарък от Глобо, а треньорката и Мариана Василева ще получи картина на Светлин Русев. Добавям сред наградите и тази на Българската национална телевизия за 12-годишната Кристина Илиева за най-перспективен млад състезател. Веднага с финала на Симона ще трябва да се разделим. Пожелаваме успех на българките на Европейския шампионат в Москва, който започва на 22 септември. С вас през последните минути беше Боряна Тончева. Предаването реализира